Ти си моята вода. Твоята вода. Да. Добре, къде отиваме? Влака ме, влака. На влака? Да. Не искам това. Добре. А къде отиваш? Влака. Вълнуваш ли се? Да. А де е влака, тати? Къде е влака? Да. Ето ме. И къде ще ходим с влака? А потута. На батута. Да. И после Влака. пак на влака. Видели влака? Да. Айде да се качваме. Той голям ли е? Той е голям. Пупах. Какво минава, тати? Коли? Минават коли. Да. Отиваме там аптечката. На площадката. Да. Там какво има? Юшко. Ари баба ми? Много. Кой го няма? Баба не. Оттам ли ще дойде? Да. Къде си, тати? Сега съм. На високо? Да. Сейчас еде. Ти обичаш ли Лейзи? Да. Занимаваш ли с нея?